Вече сме при възглавниците. Тук е Веселка Дамянова, която е бранд менеджер на Дюрмел. Здравей, добре дошла. Мерси. Тя си има възглавница, аз имам възглавница, но за да сме полезни за всички наши зрители, на пазара е пълно с възглавници. Преди да заговорим за качествените, за материалите, как да разберем кои са некачествените, за да не спираме въобще пред тях и да не избираме от тях? Значи, от една страна, никога не сме сигурни какво се обявява и какво в действително съдържа една възглавница. Тоест, да, важно е тя да бъде по някакъв начин пипната или да имате доверие на бранда, който представлява. Но така или иначе е свързано основно с нашите лични нужди и потребности. Да, със сигурност не трябва да купуваме възглавници от пух, да речем, защото това е алергизиращ фактор. Значи в момента съвременните технологии сменят тези материали, защото има опасност от астматични или алергични пристъпи. Пуха това не при всеки, нали? Не при всеки. Надявам се, че ти си добре, но аз добре. Също така донапренени или материали, които отдавна вече са отхвърлени от технологиите, съвременните за сън. Значи това са материали, които първо не оказват ортопедична опора, второ рискуват здравето на човека във вид на дихателни проблеми. Трето, не са проветриви, също така. И най-елементарното нещо, те се деформират твърде бързо. Смятам, че никой човек в България не държи през месец да си сменя възглавницата. Абсолютно никой. Добре, как да изберем подходящата възглавница за нас? Ето. Стигнахме до това. Маги грабна една. Тази е много хубава. Каза, че е хубава. Там гледам нещо, пише алоe вера. Чакай сега една по една, моля ви се, спрете. Чакай, те видяха като в магазин на женска работа. То е точно така, като на Сергия. Добре, първо тази възглавница каква е? Значи, това е възглавница от мемори пяна, но това са къщата мемори пяна, а не е цялостно отлята. Хубавото при нея е, че освен че с класическа форма, всъщност би могла да се коригира, като се извади част от парченцата, които са вкарани вътре в пълнежа, така че ако държи някой да спина по-нисичко, би могъл да си осигури по-ниска опора. Това, което е важно да се знае, тъй като повечето възглавници, които сме изложили тук в момента, са от мемори пяна, тя в последните години стана доста модерна в България. Мога ли да покажа ето тук малко? Разбира се. Всъщност има два ципа, горната и виж. Отвътре, ето пълнежа, от който може да се извади, ако човек иска да му е по-ниска, както аз обичам много ниска възглавница. Така. Това, което е характерно за мемори пяната е, че тя е навлязла в технологиите за сън през 90-те. Т.е. вече има 20 годишна история, която малко закъсняло пристигна в България. Но слава Богу вече е тук. Но не е демоде още, нали? В никакъв случай. Абсолютно актуален материал е за производството и на възглавници, и на матраци. Аз мисля, че имам някаква такава. Я ми я дай тази вътре, много мека и много... Не съм сигурна. Не е такава. Тя е извадена тук същата. Това са тези, които... Тази, да ти кажа, даже не ми е удобна, защото е малко жилаво нещо има вътре, което аз не обичам. Това всъщност е възглавница от купринени фибри и фибри Well Sleep. И е много по-мека и има допълнителна антистрес ефект заради всички излъчвания, които прави куприната. Така че тази възглавница, освен това, е много полезна за кожата, една водеща, се грижа за лицето си и смятам, че всъщност може да се окаже една много подходяща възглавница. Добре, щом казваш, но прилича ми на някаква материя, която съм си купувала възглавница. Такава, ти кажеш, че куприн... Вътре са купринени фибри плюс Well Sleep фибри. Знам на какво ти наподобява, но не е това. 100% памук. Така, добре. Тези анатомичните на мен ми е любопитно. Какво е това Well Sleep фибри? Те са също изкуствени фибри, които имат антиалергични предпазващи свойства и осигуряват проветривост и циркулация на въздуха през възглавницата. Това е основната им функция. Добре, при нас имам проблем с врата, да кажем. Това ми е интересно. Ако има някакъв проблем, такъв шипове, проблеми, болки в гърба или врата, човек по някаква причина. Така или иначе, често се оплаквам от... Ако говорим за безсъние, често се оплаквам от това, че ме боли врата и не мога да спа хубаво. Може би проблема наистина е в моята пухина възглавница, която аз смятам, че ми е много добра. Но главата явно ми пада по-надолу и сигурно там идва и този проблем. И такива проблеми има ли възглавница, която се препоръчва? Така, значи всички съвремени
възглавници, които наистина са добри, би трябвало да имат ортопедична опора, т.е. да осигурят правилната позиция на врата и главата, така че да не изкривяват гръбначния стълб. Примерно анатомичните възглавници също имат различни височини и различна степен на еластичност. Да речем, това е най-елементарно. Чакай, не давай всичките. Чакай да видим. Тази пак е с такава пяна, нали? Точно така. Това е мемори пяна, само че вече е абсолютно анатомично отлята, цялостно като форма. Тук се слага врата, т.е. той де-факто заедно с пропадането надолу на главата осигурява права линия на гръбначния стълб. Разбира се, ако матрака не е подходящ обаче... Ама това е за хора, които спят спокойно и които не мърдат. Аз специално ще върта. По гръб и настрани. И настрани. По-меките възглавници са по-подходящи за спане по корем. Ние затова обичаме меки и нисички. Добре. А тези всичките, които са от мемори пяна, те на пръв поглед са страшно твърди и еластични, но реално се подават до степента, в която наистина главата заема правилната позиция спрямо тялото. Да. Добре, Маги, дай тая другата да я видим. Каква е? Ето тази е... Тази е детска възглавничка. Версията и за големи ето онази. Това е възглавница от 3 нива. Не, това всъщност е... Точно така. 3 нива, какво Тази не, това е Мемосан плюс, това е плюс, това е само едно ниво, а това е версия с 3 нива, в която всъщност може да махате слоеве, така че да се коригира височината. Да, за бебе, за по-голямо. Значи на 6 месеца и до 10 годишна възраст. Може да коригирате и височината. Най-малката е за още при раждането до 6 месеца, след това за от 6 месеца нататък. До 6 месеца не се препоръчва да се слага. Като този среден слой е от екосел, а тези два слоя са от мемори пяна. Едната е анатомично отлята, а другата е в... Екосел, какво ще рече? Това е също синтетичен латексов материал, който има същите свойства, които винаги трябва да притежавате, да не алергизира, да е проветрив, да може температурата на тялото естествено да се регулира. А калъвката е обработена с алоe вера. Това се опита защо пише алоe вера. Мен това ми хареса. Защото е импрегнирана калъвката с алоe вера, което дава две основни предимства. Едното е прави я по-мека при допир, може да го усетите като разлика между това и това, да речем. Да, мекичка е отгоре, много и второто, което е, има антистрес ефект, т.е. успокоява допълнително. За бременни има ли възглавници? Да, произвеждат се в последните години специални възглавници за бременни. Ние не внасяме и нашия бранд няма такива. Кажи ми обаче какви трябва да са възглавници. Много е странно. Ти си в такова състояние, не мога да не те попитам. Аз смятам, че ако наистина спиш на хубав матрак с хубава възглавница, нямаш нужда да допълваш положението на много бременна жена с някакви възглавници на гърба или на кръста. Но да, зрителите могат да видят в момента. Има различни такива, не само за подкрепа на бебето при кърмене, хранене и така нататък, но и по време на спане да подпрете корема, да е по-удобно, може да се слага на кръста, както знаете. Има проблем при бременните, защото се променя центъра на тежестта. Аз мога да го кажа от личен опит. И за глава отгоре до долу. Това е нашата възглавница. Нашата много хубава тая, да. И разбира се, всичко е с цел облегчаване на последствията от състоянието, което трае 9 месеца. Ето и тази виж кръста, който взема формата на тялото. Добре, Маги, моля те, дай ми ето тази, която пак изглежда анатомично, но е някаква друга сигурно. Мога да правя и така, нали? Аз също съм добра в така, знаеш. Тази каква е? Аз за тази вече споменах, че това е базовия модел, т.е. тя няма някакви допълнителни обработки, освен че е от мемори пяна и е със специално плюшено покритие. Тази е възглавницата 3 нива за възрастни, като малката възглавничка, която показва за възрастни. Да, и пак може да си извадиш. Основното предимство на тази възглавница е, че може да удовлетвори всеки вкус. Защото вие може да коригирате височината, но може да фигурирате и формата на мекота. Разменяйки слоевете, тя може да става по-твърда или по-мека, в зависимост от нуждите на спящия. Добре, каза, че те са импрегнирани с алоe. Разбрахме защо, обаче вчера ни донесоха един матрак, който миришеше на лавандула. Много слабо, но когато си близо седнеш, едва доловим аромат на лавандула. Правят ли се възглавници, които имат някакъв аромат? Да, правят се и възглавници, и в технологиите за матраци също се вкарват билкови есенции, които не трябва да са в никакъв случай на маслена основа, за да може да имат наистина арома ефект. И това навлиза все по-стабилно, точно с цел ароматерапия.
терапия във всички технологии, свързани с съня. Сега с две думи ни кажи само как да си поддържаме възглавниците, защото маги, ако изпере нейния пух, ще съхне. Да, това може ли да се пере? Аз точно това исках да Не, меморипианата не може и не бива да се пере. Само държаме възглавниците. Калъвката се пере редовно, както и съответно вие винаги може да слагате и чаршавка лъвка, която е към комплекта, който ползвате за спане. Но така или иначе тези материали по никакъв начин не бива да се мокрят и парят, защото това ще ощети свойствата им. А през колко време е добре да ги сменим, да сменим възглавницата? Ами зависи от самия материал на възглавницата. Добре е да се ориентирате и по това как се чувствате спрямо началото и на ползване. На около 2-3 години е добре възглавницата да се сменя. Разбира се, има по-трайни материали и по-нетрайни, зависи и от начина, по който я ползвате и спите. Но така или иначе тя сама индикира, че е време за промяна. Това е. Твоите индикира ли или не си усетила? Моята е много нова. Виж, че още даже съм ти я донесла с още не индикира. Пакетчето още не индикира. Добре, много ти благодаря за ценните съвети.